Pick up the pace. Цивилизации, особено пиштола, любица народа, была писалка 35 сантиметра. Я сам ги, гоняк ги, модернизирам ги, программирам ги. Здравия, а здесь ви боксер, аз мерам дали сено, KBZE. Езикът отново ми се заплете, като говоря толкова бързо, аз мога да говоря много бързо, обаче доста бързо ми се заплетва езика, затова няма да говоря толкова бързо, разбирате се по-говоря. Добре. А, това е Minecraft епизод някой си на сезон 2. Уху! Уи! Добре. Така, въпросът на деня сега ще го прочетем, разбира се. Той е... Чакай нагоре. Кой е любимият геймплей коментатор от VBOX? И даже няма нужда да погледаш в коментарите. Сега ще ви ги рецитирам. Ти, Спарко, и да, като цяло това горе долу сте написали. И сега ще задам много въпрос, така че последва Бога ми, за да отговорите на новия въпрос, който ще отговоря в следващите епизод или следващите някои епизод. Абе, да, ли там, да, следващите се поговоря. Какво ще направим? Ще отключим всички achievements сега. Чакай, ще отсъкам обе, но създай. Achievements. Не, няма да включвам achievements, да не съм... Какво да правим? Нямам никаква идея. Абсолютно никаква идея нямам какво да правим. Какво ще правим? Абе, някой има ли идея? Нямам идея, добре. Отиваме в мините тогава. Само че... Тук всичко е спорното, така че ще построим нова къща. Тоест това няма да зарежем, но просто ще построим нова къща, която да е близо до тази горе долу. Така че просто ни трябва дърво. Или нещо, което да построим. Толкова основно според мен ще стигне. Толкова... О, любимото ми дърво! Добре. Сега съм се кефил като най-големия бунак. Добре, имаме стъкла. Така ще ги вземем с нас. Какво ще вземем? Стига съм път, е. Сега е пахал цъп. Това ще нарушим. Окей, До сега съм говоря толкова гадно е. Верно ли е? Ще увелича звука от клипчето спокойно, сега вече се чувам нормално е. Майка му деба е. Добре, ще си вземе и малко храна в новата къща. 4. Как си? 4 паржоли ще взема? Фалефа гавра ли е, бебате? Как взема толкова паржоли? Аз тъй, добре, продължаваме. Ще сложа едно цветенце отпре. Ай, така. Една там мисля да направя, само че става нощ, вероятно. Да, става нощ. За хората, които питаха кога ще има отново лайвстрим, не знам, мързи ме да правя лайвстрим. Знаете, че правя лайвстрим само за да псувам и не храня някой, така че няма никакъв смисъл да правя лайвстрим, честно казано. И за да обиждам някой по клипчета, така, директно да обиждам някой по клипчета, това е... много, толкова долу трябва да падна, че да обиждам, така някой сега, нали, в момента. Някой е така долу да го обида клипчета, като му кажа, примерно ти си някакъв шибан мазен, така да, за какво говорим, така, какво ще вземе с нас? Нищо нямаше взимаме, ще просто отираме да спиме в шимото легло, е. Не взема от бисквитките, е. Що не ми дава спа, добре. Тези вкусни бисквитки. Бисквити роден край. Най-вкусните бисквити. Купете си ги сега само за 65 стинка от магазинчето. Да? Добре. Много вкусно. Това са най-вкусните бисквити, да ми спа. 5 и 10 такива пакета, имате шанс да печелите кола и ново обвида в стереопор. А, продължаваме сега. Окей. Продължаваме. Шит. Окей. Пребах се собствения си капан. О, не. Добре. Имаме още една градинка тук, фейл. Да, сега вече беше фейла.
клип ще изостава сигурно с 50 хи секунди, но на кой му пука, дами и господа, не също сериозно, кой му пука да клип изостава, бе. Той има много хора изоставени, изоставени, всеки такива вибокса, но никой не ги съди, нали? О, звъни ми Firesword, дами господа, чакайте. И здравей, Firesword, ти си в епизод някой си на Minecraft, остава Fire? Нищо. Сериозно си в епизод на Minecraft, я кажи нещо на хората. Посетете ми профил. Ще е само да видя звука. Фар, как мога си толкова нагъл е да посетиш? Да, да, посетете му профил. Та тук събирам... Да, нещо взе. Събирам разни... глупости. И ако искате още такива прости, като с Firesword, ето ги снимахме лута в клипчето, пишете в коментарите отдолу. Ти си го качил? Да. А, ти не знаеш ли, бе? Сериозно ли, Файрве? Файрве! То беше ли завършено? Не. Просто съм служил у ние там нет криперите. The fuck? Кое? Ти ли ми правиш реклама? Кой ти прави реклама? Имам 61 човека, които са ми гледали профил. На, аз да ти правя реклама. Ти за какъв ме мислиш? Не. Не, сериозно, бе. Ей, яко мърше. Че, къде това се? Майнкрафт утфа. И също така и аз ще бисквити и роден край. А, гае! Кво? Нищо. Да, ти кога ще качеш клипа, аре кажи тук на феновете, имаш някакво фена, аре кажи им. Еми... Да... Да... Между другото има един, който е качен в YouTube, но не е качен в YouTube. Така че... Аре, 1, 2, 3, качи го вече, Fire, бе! Не, в момента ще гледам тъпия клип. А няма гледаш тъпия клип, Fire. Качи шивания клип. Добре. Тя искам да бе как ме кърнат криперите, бе. Те криперите не са забавни, бе. И съм сложил и много готини песнички, трябва да го виждат. Ай, не се вижда, че купал лапи лазули, бе, човек. Тихо, бе. Тихо, бе, хората тук си помисля, че си купал наистина лапи с лазули, бе. Тихо. Това беше като цяло едно тещче да... Какво е тази песничка? Почка е пешката. Та-та-та-та! О май гад, джойстика! Аааа, ще го изключи някой път, аз ви казвам. Обещавам ви, че в следващия епизод вече ще сме си изключен джойстик и няма да... ми пречи шибания джойстик да завивам наляво и надясно. Ти играеш в Minecraft джойстик? Не, не играеш джойстик, но просто имам джойстик, който е включено в компютъра ми и ми контролира понякога шибаната игра! Е, ако сега се... ако се случи такъв глич с джойстик, ще остава да си ходи играч. Ти ще го виж после на клипчето как сам си ходи героя. Той в принцип така с клавиатура не може да ходи, защото много плавно е така настрани по диагонал. И ако е, що не играеш с джойстик? Защото не можеш да си насочиш мерника, представи си, брат. Е, какво толкова? Защото с майничката кара. Па! Аре, защо събирам толкова много пясък, бе? А, да, защото си правя къща от пясък. Си правиш къща от пясък? Как си правя къща от пясък? Аз не съм... Пата, за какъв си мислиш, бе? Тук ще гадже си правиш къща от пясък. Не, троша пясъка, за да мога да си направя къща са. Защото има много хубаво островче тук. Да си направя... Ще кажа пясъчна къща, още би ми се кирката. Това да е пясъчната. Аза, я го сигурно. О май гад, някакъв пак реже нещо навънка, е. Кое реже, бе? А, е... Да не като не тъпим и съседето си прави ремонт, бъде шмешника, шмешника. Ха-ха! Ай, мината година някакъв си правиш ремонт, да е. У вас. Да, не у нас, бе. Така! Някакъв съсед идва у нас и си прави ремонт, бъде. Не, бе. Его е, Джосик, в момента сам се контролирайте, дами господа. Завивам наляво надясно, его е, аз в момента нищо не барам, само мишката барам, его е. И Джосик сам си ходи назад, ето. Така. Че, няма ли начин да... Его е, сам си ходи. Сам си ходи под водата, аре бе, чакай да... А, така добре. Е, така си ходи. Ааа, пак ми звъня, да е. Кой ти звъня, е? Ааа... Fire! Fire! Ога, ай някак чули това? Мааа! Окей. Сега да ни усвоиш постри... О, мага, ега, пак се контролира сам, гледайте, ето, гледайте. В момента вижда само мишката. Так, ето виждате за какво става просто. Сам си контроля, сега ако се става така, е, а в момента си ямето бисквити. Ей, гледайте, сам си контроля. Пия малко вода. Ммм.
Видяхте как сигурно се контролира сам на една страна. Това е сигурно. Да. Фаер. Фаер. Ай, не чули това. Не ни съвет мен, ако си лафите с Fire Sword, кажете му Fire, Fire, а не чули това. Да, това е. Не беше толкова забавно е. Ето ще ви каже, да, това не е толкова забавно е. Пум-цпк, пум-пум-цпк, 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 пум-пум-